най-вероятно всички тези неща, които се случват с нас, те се случват, за да ни покажат, че ние нямаме ограничения. И така, аз и майка влязохме в тази зала, в която имаше различни видове вани и всички хора, които бяха там, бяха за да се направят някаква конкретна процедура. Аз нямах конкретен здравословен проблем, заради който да бях там в този момент. Затова моята вана си беше едно класическо джакузи. Така, легнах във водата. Затворих си очите и се отдадох на момента на бълбукането на водата, на топлината и се затворих очите. Затворих си очите и стоях така. Представях си екваториална гора, представях си океан, представях си всякакви такива неща, които ми бяха познати. И изведнъж, както си стоях с затворените очи, пред мен се появи едно прекрасно същество, което беше с огромните извънземни очи. Изглеждаше като мъж воин, който беше облечен с рицарски доспехи, беше облечен в синьо. На главата си имаше шлем, който приличаше на нещо между шлем и корона. Беше син. Беше син в сини нюанси. И видях, че той се сливаше с водата. Значи аз бях във водата и пред мен се появи това същество, което също беше във водата. Разбира се, аз си помислих, че е някаква халюцинация. Обаче продължих да съм в това състояние. И съществото пред мен също продължаваше да се стои в неговото състояние. Честно казано, се изплаших. В първи момент се изплаших, защото отначало си помислих, че това е някаква игра на сенки във водата или нещо такова, може би. Но не, просто аз бях част от неговото водно пространство и той беше част от моето водно пространство. Ние бяхме свързани чрез водата. И сега видях, че зад него има двама, такива като него, войни, облечени с по-семпли доспехи, нещо като свита. И сега аз вероятно си зададох въпрос, на който получих отговор, че съществата са от Сириус. То всъщност отговора не беше с глас. Това беше по телепатичен някакъв начин. Аз разбрах, че това са същества от Сириус. И се отворих очите.